казвам се Франческа Джантова и съм на 17 години. Уча във втора английска езикова гимназия. Причината да участвам в националната викторина на Дарби „Образование на бъдещето“ е защото ми дава възможност да усъвършенствам английския си език и презентационните си умения. Аз съм Георги Лазаров, ученик от 11 клас във втора английска езикова гимназия. Участвам в състезанието на Дарби, за да упражня английски си език и за да науча повече за образователните системи по света. Казвам се Румяна Пенева и съм ученичка във втора английска езикова гимназия Томас Джеферсън. Мотивацията ми да участвам в националната викторина е шансът да усъвършенствам уменията си за работа в екип и възможността да срещна нови хора. Здравейте, аз съм Снежана Миланова, на 17 години от град София. Ученичка съм в 11 клас на втора английска езикова гимназия Томас Джеферсън. Причината да участвам в националната викторина са множеството възможности, които Дарби предоставя за бъдещето, както и шанса да науча полезна информация за чуждестранните университети. Защо трябва да спечелим ли? Защото като всеки ученик на втора английска сме Достатъчно мотивирани, Достатъчно добри, Полагаме много усилия, поставяме си високи цели. защото сме истински екип! Здравейте, аз съм Ана Мария от втора английска гимназия. Подкрепям своите съученици. Подкрепете ги и вие. I know a man with nothing in his hands, nothing but a rolling stone. He told me about when his house burned down and he lost everything he owned.